Учителя за Библията, том 2, 12 глава, Марта и Мария. Върху Марта и Мария много се е говорило. Те представят два принципа в човешката душа – активния и пасивния. В Марта и Мария ние имаме две жени, два характера противоположни, две състояния на човешкото сърце. Едното състояние е тихо, спокойно, безмълвно, ум отправен към един вечен принцип, крепящ се на една вечна основа. А другото състояние е като на морските вълни, като на малките клончета на дърветата – постоянен кипеж, постоянно клатушкане. Христос обаче посочва на Марта кое е същественото, като й казва: «Ти се мълвиш за неща, които не са съществени, които са извън действителността, но Мария – избра нещо по-съществено». Мнозина от вас падат към тия два характера. Някоя е Марта, друга – Мария. Мариите са изобщо благородни жени. Те са добри, имат отлично телосложение, лице красиво, поглед мек, чело симетрично, нос правилен, а по сърце те са меки, нежни, отзивчиви към страданията на хората, готови да помагат. Мария на еврейски значи солена вода. Мария всякога посолява света. Благодарение на нея той не се разваля, не се вкисва, не гине и когато вие имате марийния принцип у вас, вашето сърце не се разлага. Марта излиза от Мара, което значи горчив, кисел, буен. Тъй, че този горчив принцип у вас постоянно се люти, гневи, недоволене, и това той го прави не от зла мисъл, но защото е един принцип много активен, който, откъдето мине, иска отворен път. Ако е Марта, ще видите, че сутрин, като стане вкъщи, всички слуги са на крак, вик, крясък. Вдигне ли метлата, всички бягат на половин километър. Тя казва: «Всичко тук трябва да бъде в ред и порядък». Тази Марта е и в черкви, и в училища, и в съдилища. Навсякъде я има. Тя е необходима, но не давайте преимущество нито на нея, нито на другата. Нито на единия, нито на другия принцип. С тези два принципа ще свържа други два принципа, които формулирам така. Принцип на висшето и принцип на низшето. Принципът, който се олицетворява в Мария, представя висшето, което показва как да служим на Бога, как да сме в хармония с висшите същества, светиите, ангелите, които знаят повече от нас, знаят да се подчиняват. Ще седнем тихо и спокойно при нозете на учителя да се учим. Ще кажете: «Колко са учители?» Един е той. Един учител аз познавам. Да си представим, че всичко в света е само от Марти. Задигнали метли, вдигнали прах, викове. Каква музика ще бъде то? Вярвам, че къщите щяха да бъдат добре наредени, щеше да има мебели хубави, хубави дрехи. Всичко щеше да бъде в ред и порядък. Щяхме да имаме прекрасни форми, но живот не щеше да има. Обратно, ако бяха само Марии, тогава всичко щеше да бъде сол. Но ако нямаше Марти, какво щеше да се осолява? Тази Мария има отношение към нещо друго, към някакъв друг принцип, към някаква друга основа. Висшият принцип, Мария, ни показва пътя, по който трябва да служим на Бога индивидуално. В това служене ще намерим смисъла на нашия живот и то, доколкото разбираме вътрешния смисъл на нашата душа, ще разбираме и другите същества, които живеят около нас. Щом научим първия, висшия принцип – да се подчиняваме на Бога, тогава ще научим и другия принцип – да подчиняваме всички низши елементи, да подчиним низшия принцип у човека. И когато съвременната наука твърди, че иска да подчини природата, аз подразбирам, че тя иска да подчини Марта, която вдига толкова шум. Трябва да се научим да бъдем добри господари. Онзи,
Който не се е научил да се подчинява, да слугува на Бога, не може да бъде господар. И всеки от вас, който иска да бъде господар, най-първо трябва да се научи да бъде слуга. Слуга на Бога, да се подчинява. Да научи този виш закон. Да седне, както Мария, при нозете на Христа. И казва Христос: тази добра част на Мария няма да й се вземе. Аз бих желал в даден случай и вие да направите това. Не да посветите целия си живот на това, защото Христос, като похвалява Мария, иска да ни каже: аз не искам да ми дадете всичкото си време, а само това, което не знаете как да употребите, пък колкото и малко да е това време. А другото време, през което сте заети, свободни сте, вършете си своите длъжности в живота. Великото учение ни най-малко не подразбира да оставим другите си длъжности в живота, но онзи час, който е определен за Мария, трябва да го дадем. Някои казват: да възпитаме света, хората. В този смисъл аз не вярвам в възпитанието, защото всички хора са индивидуални клетки на божествения организъм, на божественото тяло, да всеки отделно трябва да възпита сам себе си. Аз не мога да ви заповядвам, то би значило да светотатствувам, да лъжа Бога. Аз не искам да заповядвам. Защо? Защото тези хора са господни. Нямам право да заповядвам и да злоупотребявам с чуждите неща. Имам право да бъда господар само на моите мисли и желания. На тях мога да заповядвам, но на всичко, което е извън мене, ще трябва да слугувам. Така и вие трябва да правите. Тогава ние ще слезем към нишите елементи, към неразумното. Какво казва Библията в първата глава? Бог създаде небето в първия ден, а после земята. Небето, разбирам, Мария, а земята – Марта. Земята била неустроена, значи кисела. Учените хора казват, че когато тази Марта се е явила, около нея имало буря, ураган, огън, издигане на пара, и тогава Бог казал на Марта: Марто, Марто, много шум вдигаш, прогресът не е там. Мария избра добрата част, погледни нагоре. Земята, Марта, погледнала нагоре и започнала да се върти около себе си и около слънцето. Така се образувал живот около нея, образували се много същества и най-после човекът. Като свършил Господ работата си, казал: всичко около Марта е добре. И стана ден първи, а след това дойде ден втори до седми. Сега някои от вас са Марта, вдигат шум от сърцето и от ума им излизат пламъци. Няма Марта езера, ни реки, и великият учител казва: Марто, Марто, не се смущавай, само едно е необходимо, погледни нагоре, което ще ти даде смисъл. Когато и вие повдигнете погледа си, веднага вашият дух ще почне да се движи правилно около своя център, а вие ще намерите смисъла на живота. Да имаш смисъл в живота, то значи да имаш център, около който да се движиш, който център всеки ден да изпраща необходимото и нужното заради теб. И тъй, Бог е създал едновременно в нас и Мария, и Марта. Те са двата полюса на човешката душа. Аз бих могъл да ви обясня някога вътрешния смисъл на тези два принципа, които действат в света. Но от многото казано, знанието, когато се натрупа и не се прилага, образува известни утайки и хората почват да се смущават кое да вършат. Мария – това е небето. Марта – земята. Мария – това е висшето в сърцето. Марта – нисшето в сърцето. Мария – то е висшето в ума. Теософите го наричат виш манас. Марта – то е нисшият манас. И така нататък. Христос – той е висшият дух, висшият принцип.
Омразата и любовта постоянно работят в света, а вие имате толкова лошо мнение за омразата, за завистта. Те са змии, гущери, но приятни в някои случаи. Какъв би бил светът без гущери, змии, мушички и така нататък? Покажете такъв свят. Де е вашият по-добър? Не. Тъй, както е направен този свят, е велик по своите замисли, велик по своите изражения. А това, от което се постоянно оплаквате, то е Марта, неустроената земя. Този шум, който постоянно вилнее в нас, той именно нарушава тази хармония. Дух Божий трябва да слезе и да си каже думата. И тъй, духът е слязал и заповядва. Той работи. Имайте вяра непреодолима в този велик принцип, който живее в Мария. Имайте вяра и в принципа, който живее в Марта. Имайте вяра в Христа, защото Христос, който седи върху тях, ги съединява. Съединете и вие тези три – вашият дух, вашата Мария и вашата Марта и започнете новата година с това. Не бойте се, бъдете винаги при вашия велик учител, за да може да разрешите въпроса на живота. Много сложни задачи имате в живота – възпитание на децата, отношение на мъжа и жената един към други, отношение към обществото, отношение към човечеството. Много задължения имате. Как ще ги завършите? Някои мислят, че като станат християни, нямат задължения. Не, тъкмо обратното. Християнинът има повече и трябва да изпълни много добре своите задължения. И когато завършва деня, трябва да усеща велико спокойствие, че е свършил онова, което е трябвало да свърши, а което не е направил, да го тури в програмата си за другия ден. Един ден ще бъдете Марта, друг ден – Мария, а когато бъдете принозете на вашия учител, тогава нека и Марта, и Мария всички да утихнат. За един час всичко да утихне. Там е учението и мисълта, които Христос прокарва. Научете се да служите на висшето, за да бъдете господари на нисшето. Мария избра добрата част. Лука, 10 глава, 42 стих. Мария, тази дума означава солена вода. Христос в един стих казва: ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Солта е потребна в живота. Мария избра добрата част. Знаете ли коя е тя? Аз ще ви оставя да мислите и после ще ви говоря за това. Когато сестра й се оплаква, че ни й помага, Христос й отговори, че за много работи се грижи, а едно е потребно. Именно, което Мария избра. С това искаше да й каже, че хората с хиляди години са се занимавали все с тия работи и нищо не са придобили. Сега именно трябва да работите и да си образувате тяло, с което ще живеете в астралния свят. Мария именно избра добрата част. Тя прие Христа в сърцето си. Учителя за Библията, том 2, 13 глава. Мария Магдалина. Магдалина – това е пробуждане на човешкото съзнание. Когато човек е живял в греха и се събужда, решава да живее по Бога. И всеки може да бъде Магдалина. В момента, когато ние съзнаем, че сме живели в греха и се обърнем да живеем по Бога, това е Магдалина. В Синцеви има една Магдалина, която се пробужда. Тя търси, има съзнание за Божественото. Ти целувание ми не даде, а тя, откак съм влязал, не е престанала да целува нозете ми. Лука, 7 глава, 45 стих. Това е един епизод, тъй го наричам аз, или един инцидент, или една случка, станала още преди 2000 години с една от най-големите грешници и развратници, които светът познава. Разврат от любов, разврат по любов,
защото има разврат и без любов. Сега аз се пренасям 2000 години назад. Тази жена се приближила до един от най-великите човеци, който някога е слезал на земята. Най-чистият човек, който някога се е явявал на земята. Най-възвишената душа, която някога е посещавала този свят. Най-великият дух, който някога е озарявал човешката мисъл. Влиза тази жена, нахална ще я наречете, безочлива, съвсем безочлива, за да се приближи до най-чистия човек. Представете си каква смелост, какво нахалство, какво дебелоочие имала тя. По-безочлива жена от нея не познавам. Употребявам съвременния език. Ще кажете, бива, но такова нахалство. Но ето, че това велико нахалство е хроникирано в Евангелието и служи като един отличен пример. Знаете ли какво е казвала тази жена, като е целувала нозете на Христа? Сега ще ви обясня. Тя е казвала: Господи, заради Тебе извърших всичките тези престъпления, като Те търсих. Тук мислех, че си Ти. Там мислех, че си Ти. Всички престъпления съм направила все заради Тебе. Това го направих не от зла воля, но нямах у себе си тази мъдрост да Те познавам, а сега вече Те намерих. Аз представям тази жена като един идеал на любовта, пък и не се церемони да изказва любовта си пред цял свят. Тя казва, да става каквото ще. Аз съм отцапана вече. Да говорят каквото искат. Ще целувам публично, 5 пари не давам за мнението на хората. Сега, защо целувката се счита понякога за незаконна? Аз имам тук едно математическо разрешение на целувката, изразено в геометрична форма. Какво означава тя по правилата на висшата трансцендентална математика? Буквата Ц означава произхода на целувката. Буквата Ц представлява един квадрат, който по-напред е бил затворен. Понеже всички престъпления, всички борби в света стават все в ограничено място, което квадратът обема. Тоест, всяка жива твар, която се ограничи в каквато и форма да е, се явява желание да се освободи, а желанието за свобода произвежда престъпление. Следователно, целувката е един пряк начин да се освободим от злото. Тъй, че целувката е права линия, която се туря отдолу на квадрата и образува буквата Ц. Това в природата се нарича цъфтене. Следователно, онзи, който иска в природата правилно да се освободи от злото, от ограничението, което е над него, непременно трябва да махне горната, затворената линия, за да възприеме слънчевите лъчи. Трябва да бъде отворен квадратът. В природата трябва да има цъфтене. И у хората цъфтенето съвпада с целуването. Когато целунем някого, ние му казваме: пътят на твоето спасение е да цъфнеш. Това означава целувката. Кой трябва да целува? Ние казваме, че слънчевите лъчи целуват цветето. Не, онзи, който е дошъл в къщи, не го целуват. Като дойде някой гост в къщи, стопанинът на къщата ще го целуне. Ако си стопанин, ти, дъщеря ти, синът ти ще се изредите да го целувате. Ако целува гостът, това не е правилно. Следователно, мога да ви кажа, че Христос беше на гости от тази жена. Тя беше наела стая в къщата на Симона, който даваше банкет на Христа, и когато той дойде, тя непрестанно го целуваше. Тя постъпи според законите на природата, по закона на цъфтението, за да покаже, че спасението е там. Значи тя отвори душата си, тя отвори сърцето, ума и духа си, за да възприеме тези божествени лъчи. Превърна се в едно цвете. Христос казва: понеже постъпи така умно, прощава ти се всички грехове, които е направила в миналото. И така целувката, според нейния произход, е начинът,
по който ние можем да се спасим от злото, което съществува сега в света. Какво нещо е устата? Долната устна означава любовта, силите, които съзиждат. Те имат един произход, а горната устна означава мъдростта. Любовта и мъдростта в Божествения свят съставят основата, върху която живеят всички живи, велики същества. Следователно, когато целувам някого, това означава, че аз се ангажирам да служа на тази велика мъдрост и любов, които съставляват Божествения свят, и да живея съобразно тях. И така, на онзи, който ви целува, вие сте му гост. За да целунете някого, Господ трябва да е в него. Това е истинската целувка. Вътре в Христа кой живееше? Сам Бог. Тази жена разбираше закона. Тя целуваше Христа, а не той нея. Следователно, ние можем да целуваме само Божественото. Някой казва: защо не ме целуваш? В тебе живее ли Господ? В тебе ли е? Ако не е в тебе, аз не бива да цапам устата си. Единственото същество, което може да целуниш и което може да донесе твоето спасение, е само светлината. Христос се обръща към Симона и му казва: ти целувание ми не даде. Този Симон е бил един културен човек като нас, съвременните. Като видял, че тази жена целува нозете на Христа, той си казал: този човек минава за пророк, за учител, който всичко знае. Чист и свят е. А тук от толкова време една жена му целува краката. Не знае ли той каква е тя? Аз да бях на негово място, 10 пъти до сега щях да я изпъдя. И тогава Христос се обръща към него: Симоне, имам да ти кажа нещо. А той казва: учителю, речи. Някой си заемодавец имаше двама длъжници. Единият му бе длъжен 500 динари, а другият 50. Числото 5 е, което преобладава тук. Едното число означава духовния човек, а другото – светския, плътския човек. Единият, който разбира нещата само вечно, а другият, който разбира нещата временно. Някой казва: аз искам да бъда пръв. Питам: знаеш ли науката да отваряш квадрата? Знаеш ли науката да целуваш? А, колко съм ги целувал? Ти, като онази грешница, знаеш ли да целуваш нозете на Христа, на най-великия човек? Тоест, твоята уста занимавала ли се с есенцията и субстанцията на божествената любов, на божествената мъдрост? Вкусвал ли си ги като плод? Защото като се вкусят любовта и мъдростта, това е тъй приятно, както когато вземеш един плод и кажеш: а, колко е хубав! Това е субстанцията на тези основи, върху които почива Божественият свят. И затова Христос казва: аз съм живият хляб, слязал от небето, и който ме яде, ще има вечен живот. Как? С устата си. И тъй, който целува, трябва да бъде на мястото на тази грешница, а когато го целуват, трябва да бъде на мястото на Христа. Тук имате една жена, която е отритната от цял свят и търси спасение. Тя е жената, която се дави и се хваща за Христа и казва: само ти, Господи, само твоята любов, само твоята мъдрост може да ме избави от той положение, в което съм изпаднала. Целувката винаги произвежда един преврат или за добро, или за зло. Ако сте целунали Христа, непременно ще свети лицето ви. Но направили ли сте една грешка в целувката, винаги ще ходите наведени като тази грешница. Ще казвате: няма да за мен е смисъл в живота. Тогава какъв е цярат? Ще дойдете при Христа.
вие можете да намерите Христа и днес. Вземете Евангелието, пренесете се 2000 години назад или идете 2000 години напред. Вие ще намерите и ще целуните Христа. И няма живо същество, което да се постави в положението на тази жена и на което Христос да не се изяви. Тогава Христос ще каже: «Прощават ти се греховете и сега започва новото ти развитие». И тъй, две неща са потребни. Смирение, като на тази жена, да познаем заблужденията си. Тази жена е познала, че пътят, по който е вървяла, животът, който е водила, знанията, които е имала, всичкото й дало най-лоши резултати. И след всичко това тя казва: «Господи, всичкото й сега изменям». Аз зная, че тази жена, като индивид, тя не е една. Тази жена е изменила своя живот, после тя е станала една отлична работница на Христовото дело. Тя е изменила съвършено живота си. Нейният живот се измени от целувката. Следователно, ако и в нас влезе тази божествена светлина и ние възприемем тази светлина и я целуваме, тя ще произведе всички тия добри резултати. И тази жена предпочете да целуне прашните крака на Христа, а не чистите на онзи буржуа. Защото Христос ходеше със сандали от кожа и без чорапи, с боси крака. Неговите крака бяха прашни. Та тази жена не целуна краката на Симона, а на Христа. Тя казва: «Господи, и ти си прашен и нечист, и аз. Аз ще ти измия краката, а ти – моето сърце». И Христос й отговорил: «Жено, речено, свършено». Аз съм за онази вътрешна целувка на любовта на нашите сродни души. Някои питат: как да намерим сродните си души? Това е най-лесната работа. По-лесна работа от тази няма. Това и най-малките деца ще ви кажат. Първото нещо, като дойде Христос в дома ви, ще измиете краката му с вашите уста, а това, преведено на ваш език, значи: ще му служите с мъдрост и любов, ще носите неговото слово без никаква примес. Това е целувката. Ако така можете да служите на Христа, той ще ви каже: «Прощават ви се греховете и вашите имена се записват в небето пред ангелите и в бъдеще вие ще станете граждани на това велико царство». И тъй, ние можем да дадем тази целувка на Христа, понеже Христос е навсякъде, в цялата природа. Навсякъде е Христос. И ние можем да му дадем тази целувка. Щом я дадем, ще цъфнем, ще завържем и ще станем силни. Моите думи са малко символични, но истинността им е отвътре. Всяка мисъл, всяка целувка трябва да бъде пропита с любов и като целунете, да не съжалявате, а да знаете, че сте извършили един дълг, дали сте нещо от себе си. И тогава ще чуете този глас на Христа: «Прощават ви се греховете». Христос казва: «Ти целувание ми не даде, а тази грешница, откак съм дошъл, не е престанала да целува нозете ми». Когато грешницата целува нозете на Бога, греховете й се прощават. Защо? Защото е целувала с любов. Всяка целувка, дадена с любов, не е физическа. Тази целувка представлява духовен процес, т.е. процес на човешкия дух, на човешката душа, на човешкия ум и на човешкото сърце. Питам: само този ли е начинът, по който можеш да живееш? Мислиш ли, че само този начин съществува в природата, по който може да живееш за образуването на семейство? Не, съществува и друг начин, много по-възвишен и благороден,
за който вие даже не сте сънували. Съществуват отношения много по-възвишени, по-благородни, отколкото сега в света. И в една нова култура, ако ние не изменим своите бъдещи възгледи, ние ще имаме едно общество построено и злото ще се ражда още вкъщи. Защото онази жена, която подозира своя мъж, психологически, къде е опасността, тия престъпления тя ги всажда в месцето, в умовете на своите деца. Онзи баща, който подозира своята жена в престъпление, той всажда всичко той в ума, заразява ума си, дома си. Ние се заразяваме едни други. Влезли сте в обществото, имате задни цели. Ние се заразяваме едни други. Та, казвам, Бог изисква от нас да бъдем като Него. Че имаме в Евангелието онзи пример. Когато дойде онази, голямата грешница, и започна да целува нозете Христови, онзи философски гледа и си мисли. Този е пророк, той е свят човек, но как му е приятно да му целуват нозете жените? Христос се обръща към него и казва: Аз дойдох в къщата ти, но ти не ми даде вода да си измия краката според обичая, не ме целуна. На тази грешница греховете й се прощават. Тя целува, за да й се простят греховете. Каквото тя направи, ще се похвалява нейната постъпка, пък твоята постъпка ще каже: Горко на този фарисей. Та, казвам, ако вие подозирате, не сте ли вие в положението на онзи фарисей, който подозира Христа, че една млада жена му целува краката? Питам тогава, де е вашето благородство? Тогава той ще се обърне, ще каже: Аз дойдох в къщата ти, ти целувание ми не даде и вода за краката ми не даде. А тя целува и нейните грехове се прощават. Казвам сега, всяка жена, която влезе в един дом, трябва да желае щастието на този дом. Всеки мъж, който влезе в един дом, трябва да желае щастието на този дом, да бъде предвидлив. Всеки ученик, който влезе в един клас, трябва да желае щастието на този клас. И всеки учител, който влезе в това училище, трябва да желае щастието на това училище. Това трябва да бъде вътрешен импулс. Вие всички остарявате по единствената причина – да се освободите от вашата глупава ревност, от вашето глупово подозрение, да се освободите от вашето глупово безверие и безбожие. И за да се подмладите сега в света, трябва да имате нови идеи. При тия разбирания друго яче не може. Учителя за Библията. Том 2. 14 глава, първа част. Лазар, братът на Марта и Мария. Човекът на четвъртото посвещение. Лазаре, излез вън. С тия думи Христос възкреси Лазаря, защото той беше единственият човек по това време в Израиля, който беше минал четвъртото посвещение. В прочетената глава се казва, че Лазар имал две сестри – Марта и Мария. Казва се, че Христос обичал Марта и сестра и Мария и Лазаря. Умна била Марта, макар че под името Марта се разбира човек, който се занимава с физически, с домашни работи. Христос обича умни, а не глупави хора. Когато чу Христовите думи «Лазаре, излез вън», Лазар веднага излезе от гроба, т.е. върна се от онзи свят. Лазар беше тръгнал по работа за другия свят, но когато Христос го извика, той веднага се върна и каза: «Господи, какво искаш?» Каквото ми заповядаш, ще направя. Ако трябва известно време още да остана на земята, ще изпълня волята ти. Кой човек, след като е тръгнал за небето, като чуе гласа на Бога, който му повелява да остане за работа на земята, би останал?
кой и какъв беше Лазар? Защо Христос отиде именно при гроба на Лазаря, а не отиде на други гробове да вика мъртвите да излязат вън? По това време в Израил имаше само един човек, който, след като умря, още можеше да чува и да разбира какво му се говори отвън. Този човек беше Лазар. В цялата еврейска история, от времето на Авраама до идването на Христа, само един евреин имаше способността и след смъртта си да чува и да разбира какво му се говори. Това състояние окултистите наричат четвърто посвещение. Когато Христос дойде на земята, той искаше да провери този закон. Затова отиде при гроба на Лазаря и извика: «Лазаре, излез вън!» И действително, в отговор на тези думи, Лазар излезе от гроба. Които не разбират този закон, ще кажат, че тази работа била нагласена. Как я нагласили? Христос казал на Лазаря да се престори на умрял, да преседи в гроба 4 деня и когато той дойде и го извика да излезе вън. С това те ще убедят хората, че Христос може да възкресява мъртви. По този начин именно съвременните хора обясняват чудесата. Ако разсъждавате така, то тогава всички философски и научни твърдения могат да се поставят на подобна критика. Някой астроном погледнал през своя телескоп и видял нещо на Слънцето. Веднага всички вестници пишат, че еди кой си учен след ред изчисления доказал, че на Слънцето ставали някакви промени. Всички хора вярват в твърденията на този учен. Обаче не се минава много време, дохожда втори учен, който опровергава първия и дава някакви нови изчисления. Хората и на него вярват. След този учен идва трети, който опровергава втория. На кого да вярват хората? Не, това още не е истинска наука. От хиляди години насам хората все за Слънцето говорят, изнасят ред научни теории, но нито една от тях не е дала още положителни данни. Какво е Слънцето? Има ли живот на него или няма? Някои учени казват, че на Слънцето има огън. Ако в огнището на някоя къща има огън, какво показва това? Живот има в тази къща. Щом огънят на огнището изгасне и животът в тази къща изчезва. Учените пък казват точно обратното. Понеже на Слънцето има огън, според тях живот на Слънцето отсъства, т.е. там няма живот. Учените твърдят още, че Венера била обвита с много гъста материя, с гъста атмосфера. При това всички виждат, че тази планета издава ярка светлина. Питам, как е възможно една планета като Венера да бъде обвита с такава гъста атмосфера, а да издава толкова голяма светлина? Отде иде тази светлина на Венера? Значи твърдението на тия учени не може да се приеме за истинно. Казвам, има известни проблеми, които тепърва трябва да се проучват. Ако съвременните учени и досега още не знаят в какво състояние се намират Слънцето, планетите, дори и самата Земя, на която живеят, каква е тази наука? Когато Христос беше на Земята, искаше да провери закона на четвъртото посвещение, затова извика Лазара, защото само той беше минал това посвещение. Той чу думите на Христа и излезе от гроба. Върна се от онзи свят и каза: «Каквото ми заповядаш, Господи, ще изпълня». Това, което Христос е говорил, се пази. Един ден неговите слова ще се възпроизвеждат. В природата нищо не се губи. Не само ще се чуят проповедите му, но и ще се вижда всичко, което е станало. Христос е говорил много, но много малко е записано в Евангелието. Когато влезе в гроба, кесията на Лазаря беше пълна. Когато изпразни кесията си, Христос дойде пред гроба му и каза: «Излез вън!» Това значи: няма ядене и пиене, няма вече слава и почести от хората. Лазар трябваше да се освободи от всички връзки,
от всички недъзи и заблуждения и да излезе вън. Следователно, докато не се освободите от всички суеверия, от всички научни и религиозни заблуждения, вие не можете да излезете от гроба. Казвате, виновни ли сме за своите слабости и недъзи, които по наследство носим от своите майки и бащи? Ако дядо ти и прадядо ти преди 4 поколения са пили, трябва ли ти днес да станеш пияница и да се оправдаваш с наследствеността? Човек може да изправи своите лоши наследствени черти, както може и да разработи добрите наследствени черти. Той трябва да знае по какъв начин да работи за изправене на лошите наследствени черти и по този начин да разработва добрите. Това, което окултизмът нарича четвърто посвещение, не е нищо друго, освен задача на човека да намери начин за изправене на своите лоши черти, унаследени от неговите родители и прародители. И на светиите е дадена задачата не да спасят хората, но да ги освободят от лошите им наследствени черти и да ги направят щастливи и безсмъртни. Същият принцип поддържаше и Христос, като казваше: «Който вярва в мене, той ще придобие живот вечен». За вас е важно да се освободите от своите лоши черти и да чуете вътрешния глас, който ви казва: «Излез вън». Езикът на разумния човек коренно се различава от този на неразумния. Дойде някой неразумен при вас и казва: «Знаеш ли колко много те обичам?» Може ли разумен човек да говори така? Разумният никога не говори за любовта. Той знае, че Бог е любов. Само онзи може да каже, че обича, който постъпва спрямо хората така, както и спрямо себе си. Когато правите добро на себе си, говорите ли си предварително какво ще направите? Пристъпвате към доброто и нищо повече. Значи, дойде ли някой ваш приятел на гости в дома ви, вие го поканвате да седне и започнете да му услужвате. Тази е идеалната любов. Такава беше и любовта на Христа към Лазаря. Христос каза: «Лазаре, излез вън». С тези думи Христос искаше да каже на Лазаря, че е готов да му услужи. С какво да му услужи? Като му върна живота, Лазар пък мина през четвъртото посвещение, след което беше абсолютно готов да се подчини на Божествения глас. Ако не беше се подчинил на този глас, Лазар и досега щеше да лежи в гроба. Днес Христос стои пред вашите гробове и казва: «Излезте вън». Този въпрос стои пред вас и вие сами трябва да го решите. Ако питате този онзи какво трябва да правите, да излезете или не, вие ще останете в гроба, ще пропуснете благоприятните моменти в живота. Когато чу гласа на Христа, Лазар не запита защо трябва да излезе, как да излезе и така нататък. Той разбра смисъла на тия думи и веднага излезе от гроба. Този е човекът на четвъртото посвещение. Когато Павел, който беше в първото си посвещение, чу гласа на Христа, запита: «Кой си ти, дето ме гониш?» Христос го бутна от коня и му отговори: «Аз съм Христос, когото ти гониш». И след като стана от земята, Павел разбра какво трябва да прави. Лазар обаче не запита Христа: «Кой си ти?», но веднага каза: «Какво ще заповядаш, Господи?» «Излез вън». И той веднага излезе. Лазар слушаше, разбираше гласа и изпълняваше всичко, каквото му казваше. Гласът му казваше: «Иди», и той отиваше. «Ела», и той дохождаше. Ще кажете, че това е военна дисциплина. Не. Който обича и когото обичат, разбират какво нещо е любов и са готови всичко да изпълняват. Те доброволно дават място на Бога да се прояви в тях.